Калин, а до мен на брат ми Йоан. И този клип може и да е доста кратичък, а може и да е по-дълъг, зависи, но го прави главно заради едно нещо. И сега ще видите какво е то. Съжалявам, че не след музиката, съм завършил един музика на вътре. Пета рана и изненадата тук е Далок. Да, дами и господа, легендарна карта, спечелена от легендари чест. Дадох доста коинс за това. Ще спя клипа за секунда. Така, дами и господа, продължаваме с клипът. Легендарната карта дадох 9 лева за 500 джемс, което означава 500 джемс, един легендари чест. Замених Giant Skeleton за Далок. Да видим как ще върви с тази армия. Да започваме. Не. И, дами и господа, още една нова загуба. Ето да пуснем Далок. А така, дами и господа, тези легендарни карта се изтъп към моята стъпка. Хубавото знание е, че взима само 2 еликсира и влияет сам. Изпълня Далок и ги избутва назад. Моят принц се спечели. И спираме до тук клипът. Или пък не знам точно. Може и да го спя. Да, ще го спя. Довиждане.